След отличното представяне на ансамбълът ни по художествена гимнастика на световното първенство, главният менеджер на тима Весела Димитрова беше избрана за треньор на месец септември. Граците ни завоюваха в Пезаро два медала, което донесе приза на госпожа Димитрова. Ансамбълът ни вече подготвя новите си съчетания, които ще бъдат изненада за българската публика. София ще бъде домакин на световното през 2018, затова и в щаба ни тече трескава подготовка. Освен с композициите си, момичетата на Весела Димитрова ще изненадат публиката и с нови трика. Съчетанията ще бъдат тайна до първото контролно, което ще бъде в началото на другата година.